Здравейте хора, днес сме на малкото училище и ще снимаме един клип, в който имаме 5 изстрела, Миро ще цели оттам и ще се опитаме да свалим това. Аз оцелих, не знам, той свали това 3 пъти и аз 3 пъти. Сега се борим за финал. Давай! Ма гледай да целиш мен. Добре, първи опит неуспешен. Имам чувството, че искаш да ме оцелиш. Втори опит. Да видим. Добре, втори опит е успешен. Ще да го свалим, понеже... Как да го сваля? Не знам. Освен да разрушиш градата. Трети опит е успешен. Четвърти. Имаме право на трето. Добре, сега е четвъртия. На карбол. Ще ме оцели ли? Вайко ме беше оцелил. Последен опит. Да видим дали той ще оцели. И той не оцела. Сега съм аз наред. Ела да снимаш, чакай, ще го спра на пауза. Добре, хора, продължаваме. Да, добре, хора, Аз ще съм наред. продължаваме. Да, тъмно удар, дори има нищо. Криво! Опс, пръста ми е в кадър, сори. Вой! За малко. Чакайте, момент, сега ще го спра и ще отида на място на Кристо. Така, продължи. Сега Течо. Неуспешен. Четвърти опит. За малко. И сега пети опит. Дами и господа, Кристиан ти да взима топката. На мен много ми се ходи туалетната. Добре, хора, връщаме се сега за пети и последен опит. Да видим дали ще той ще оцели. Пропусни, пропусни, пропусни. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. Когато Кристиан се изнерви, дами и господа. Да. Сега отново съм аз. Добре, хора, сега се връщаме отново. Сега Миро ще цели още 5 пъти, докато... Няма да такова, докато не го оцелим. Каза, че съм на малкото. Каза, че има да учиш думи. И сори, избазиках там. Не, защото аз съм на малкото и тук на малкото. Ще снимаш в момента как говориш. Да. Кристиане. Секунда. И сега втори опит. Първият опит беше неуспешен и сега втори опит. Подруг. Не знам как се щупи колче. Чай, ще го спъна. И сега хора, връщаме се отново за трети опит. Втория беше неуспешен. Добре, стига. Видяха. Нищо. Четвърти. Поправя. Давай. Да. И сега пети и последен опит. Да, това казвам. Сега съм аз наред. Спираме. Готови сме, направихме горницата, защото нали, не можахме да такова. Дай, Крис. Нищо. Дядо ми в момента, нали. Ма нищо.
Ами... Втори опит е неуспешен. Връщам се пак. Аре. Вае. Вече последен опит отново. Да, отново. Кристиан, имаш 19% батерия. Чакай, скрипа, ако не е в кадър. Дай. И връщаме след малко. Хора, отново сега е Миро за трети път. И не можахме да го свалим. Давай. Давай. What the fuck, бе? Добре, сега съм аз, нали, да видя дали ще го оцеля. Я, снимаш ли? Давай, снимам. Де? Кросбар. Чай малко. Да видим. Един кросбър да се опита нашия. Миракис. Нищо, сега се връщаме, нали? Да. Видя ли, бе? 4 пъти. За това вече за 4 път Кристиан го цели 3 пъти. От 5 пъти. Да, аз ще имам така. Чакай, не! Нещо невъзможно. Не, че толкова снимаш ли? Да. Ай, стига, бе! Гати, добре.